Стратегията на ЧЕЗ, смело мога да кажа, че да продължава да развива образователните си инициативи на всички нива. Усилено работим с средното образование. Това е състезанието „Стани стипендиант на ЧЕЗ“. За нас проектът е успешен. Състезанието ни даде вече нови колеги, нови идеи за развитие, стажанти. Много от момчетата и момичетата, които се състезаваха от последните години, преминаха през нашите стажантски програми. Някои от тях вече са наши колеги, млади хора пълни с нови идеи, които да можем да реализираме в динамичната среда, която сектор енергетика ни предлага. Възможността за стаж, възможността за реализация при нас, както и възможността да станат студенти в някои от нашите партньорски университети, ги мотивира. Младите хора в днешно време са много по-целеустремени по отношение на това с какво искат да се занимават и много повече преследват своите идеи. Ние се чувстваме великолепно с своето първо място и се гордеем с знанията си. И с учителите, които са ни дали тези знания. Бихме станали едни млади енергетици. За задачата, която имахме да изпълним, трябваше да свържем два девиаторни прекъсвача с един предпазител, главен, автоматичен и две лампи с нажижаема спирала. И целта беше лампите да светнат. От малък съм енергетик. Бъда доволен след това състезание да мога да участвам в някаква практика от ЧЕЗ. Учителите в училището ни казаха за състезанието и се записахме, за да представим училището. И записах се, защото искам да видя какви са ми възможностите, колко моите знания, да проверя. Моят мотив за участието в състезанието беше стипендията. Задачата не беше трудна. Считам, че практиката е най-важна в придобиването на умения. Доволен съм от участието и от представянето си в състезанието. Участвам в състезанието, защото обичам да приемам предизвикателства. Също така имам шанс за развитие. Бих бил доволен, ако бъда поканен от ЧЕЗ. Аз мисля, че трябва бизнеса да ги подкрепя, защото така младите хора ще имат шанс за реализация. Продължавам образованието си като енергетик. Това е бъдещето. Ние като участници за трета година е огромното удоволствие да работим съвместно с ЧЕЗ и с Министерството на образованието, тъй като това дава стимул на учениците, пък и на нас, учителите, които ги подготвяме за участие в това състезание. Учениците, готвейки се заедно, получават информация и редовно следят сайта „Стани стипендиант на ЧЕЗ“. Ние работим в тясно сътрудничество и с ЧЕЗ разпределение Дупница. Там нашите ученици се сблъскват с действителния напредък на енергетиката. И още повече, обучавайки се в тази специалност, те знаят, че това е бъдещето. В нашата гимназия повече от 30 години обучаваме ученици в тези специалности и имаме немалки успехи. Реализацията им е много добра. Миналогодишните победители, които бяха наши ученици, бивши ученици, в момента студенти в Техническия университет, участници в Академията на ЧЕЗ в момента. Изхождайки от китайската мъдрост, че компания, която мисли за бъдещето, съди дървета и обучава хора, ние тръгнахме малко по-отдалеко да обучаваме нашите хора. И то как? От средното образование, от професионалните гимназии. В тази връзка искам да кажа, че ние участваме в пилотното издание на дуалното обучение по швейцарската програма. Вече имаме мениджъри, които са след 3 години работа при нас от стажантска програма. И те не са малко, те са повече от пръстите на двете ми ръце. Проектите, свързани с младите хора,
така наречените наши младежки проекти, те имат своята логическа последователност. Състезанието, ЧЕС Академия, стажанската програма на ЧЕС, служители на ЧЕС.